Преди 4 години живеях с 400 лева, бях инвестирал около... Просто не можех да повярвам как се оправяме 13 000 лева. Днес изкарвам доста повече пари от преди, но преди 4 години живеях с 400 лева и то в София. 2022 година към края решихме с двама от колегите ми във фирмата да се изнесем. Вече бяхме на достатъчно голяма възраст, в която да не живеем с родителите ни и това просто ни напрягаше. Искахме малко свобода и лично пространство. Искахме свобода, лично пространство, но истината е, че тогава нямахме почти никакви пари. За да финансирам изнасянето си, се наложи да продам инвестициите си, които имах в крипто. Това бяха пари, които бях събирал последните няколко години, откакто работех при баща ми. Тогава беше доста слаб период на криптото. Наложи се да продам всичко с 70% загуба. Бях инвестирал около 2000 лични мои пари по спомен. Бяха станали около 5000 лева и след това ги продадох на горе-долу 1300. И като всеки човек, който си търси къде да живее... Чакайте да минем тук, майко, много яко това. И като всеки човек, който иска да се изнесе, естествено влезнахме в Имот.bg. Тъй като съм завършил архитектура, имах доста високи очаквания, въпреки малкото пари, за това какво искаме. Все пак ще живеем 3 човека вътре и ако някой си докара или всичките си докарат приятелка, ставаме 6, т.е. пространството трябваше да е достатъчно голямо. 2-3 дни разглеждах различни апартаменти, различни обяви и най-накрая стигнах до една, която беше тризонет в Редута. За 1000 лева. Къде се пънеш, бе? Хей, братле. Апартамента беше един голям хол с кухненски бокс на първия етаж, с една баня и една стая, 2 отделни стаи на вторият етаж и на третият етаж имаше още една спалня с едно складово помещение. Общата квадратура между 150 и 180 квадрата. Беше перфектното място, където да живеем тримата. Може би, ако ме слушате внимателно, ще се досетите, че апартаментът всъщност има 4 стаи, а ние се изнасяме 3 души. Месец след като се изнесахме, решихме да поканим да живее с нас и един от другите наши колеги, а именно Симеон. За него съм разправил малко повече в първото ми видео. След като се събрахме 4-мата, последваха 3-4 от най-хубавите месеци в живота ми. Беше толкова забавно, толкова много партита, толкова много излизания, толкова много свобода почувствахме, че просто не е истина. Разбира се, след голяма поредица от слънчеви дни, следва и период на мрачни дни. Точно месец след като се изнесах, спрях да работя във фирмата на баща си. Единствените ни пари, които идваха, бяха от заплатата на Марто, тъй като той работеше в един склад за около 1600 лева, и от заплатата на Мишо за около 1000 лева взимаше няколко смени в ресторант. И нека сега да направим математиката. 4 човека общо изкарваха 2600 лева. Около 1100-200 от тях отиваха за наеми сметки. С останалата сума трябваше да живеем 4-мата, като си плащаме храна, фитнеса, забавление и всички битови разходи, които имаме извън живеенето и сметките. Може би за повечето хора, особено тези, които живеят в София и са приблизително на моята възраст, ще им стане изключително странно как човек може да живее с 400 лева на месец. И повярвайте ми, в началото на мен ми беше по-странно, отколкото на вас. Просто не можех да повярвам как се оправяме и всъщност се чувстваме добре, беше ни супер. Честно казано, за този период в живота ми, който определям като един от най-забавните и хубавите като спомен, всъщност съм много благодарен. Това беше и точно периода, след първите 3-4 месеца, когато започнахме фирмата си за почистване. И не си мислете, че сме започнали, защото много сме разбирали нещата, защото сме имали гръб, защото сме искали да ставаме бизнесмени. Не, истината е, че в началото със Симо започнахме, защото нямахме пари. Да почистваме апартаменти дойде от една семейна приятелка, която ни каза: абе момчета, искате ли да ви взема с мене, да ми помагате да почистваме апартаменти, тук там е да ви давам по някой друг и съответно да си припечелвате някакви пари. И дори 25 лева да отивахме и да изкарвахме за няколко часа работа, за нас това беше супер. Защото това е приблизително 7% от парите, които имаме на месец. Така че фирмата за почистване не започна заради голямото желание да ставаме големи бизнесмени, а по-скоро по принуда. Скоро си говорих с моят приятел Симеон, с който започнахме фирмата за почистване, и се сетихме за една от най-странните случки, които може би и двамата сме имали. Представете си ситуацията, връщаме се от почистване,
Тъй като в началото, първите пъти, ние почиствахме поради някаква причина с ризи и панталони. Искахме да премахнем от главите на хората, че чистачите и фирмите за почистване са само ароми. След това почистване бяхме толкова горди от себе си, но истината е, че парите, които изкарахме, помня около 40 лева тогава, трябваше да покрият парите за разходите за консумативите, които бяхме взели за самото почистване. На края на математиката, ако искате, щете вярвайте, останахме с по лев-два на човек. И помня тогава с един такъв кеф, бяхме спрели на Мадрид на Фантастикото с колата, влезнахме вътре и се чудиме сега какво да си вземе за ядене. Нали, нямаме какво да ядеме вкъщи, трябва да чакаме другите да се приберат. Нали, изкарали сме супер малко пари, имаме по 2 лева в джоба, какво ще си купим? И помна, много добре ситуацията помна как просто влизаме в Фантастико, отиваме на щандовете с баничките и с закуските и гледаме какво е на промоция. Варим стотинките, те бяха жълти, бели, мисля, че нямаше лев и два на цяло. Започнахме да броим стотинки, започнахме да смятаме, да правим калкулации, кое колко ще ни излезе, ще имаме ли достатъчно пари и успяхме да си вземем 2 банички. Даже мисля, че накрая се базикахме нещо с жената на касата, защото тя ни видя, че нямаме пари, а изглеждаме, нали, с ризи, спретнати, с очилата и така нататък. Даже успяхме, мисля, че и турбичка да си вземем. И колкото и смешно да звучи тази история за някой, всъщност това беше един от тези моменти, които остават и в главата. В този момент, тези няколко месеца, изкарвахме такива пари предимно, защото бяхме мързеливи. Тъкмо се бяхме изнесли и искахме да вземем всичко от живота, което можехме. Само че след като приключи този период, около 3-4 месец след изнасянето, се наложи, както ви казах, да започнем фирмата за почистване. Честно казано, не помня откъде събрахме пари за начална инвестиция. Трябваха ни 400-500 лева, сигурно сме взимали назаем, няма представа, но намерихме в OLX един човек, който се е занимавал явно с това и си разпродаваше всичко на много ниска цена. Оттам насетне историята се вижда. Но имаше и едно много важно нещо, което направихме. 3-4 месеца след като започнахме фирмата за почистване, беше ни писнало толкова много от това да изкарваме по 300-400 лева на месец, хванахме се сериозно. Пуснахме реклами, доколкото помня във Facebook групи и по всевъзможни начини си търсихме клиенти и за 3-4 месеца изкарахме оборот около 12-13 хиляди лева. Въпреки високия оборот обаче, парите, които си раздавахме, не станаха значително повече. И това беше поради една много умна причина, която предложи Симеон. Нека, въпреки немотията ни, да заделяме по-голямата част от парите, около 40-50% за фирмата. Като сметнеш, че от тези 12 000 заделиш половината, около 6 000 за фирмата, като сметнеш, че плащаш на работници, тогава имахме един мъж и жена, които работеха, като сметнеш в тях найма, сметките и да си раздадем, не беше супер, но изкарахме малко повече пари. Истината е, че в тези моменти, колкото и да се чувствах добре, съм усещал, че самочувствието ми доста падаше. И то не за друго, а защото аз като мъж не се чувствах, че правя достатъчно. Всичките ми приятели, хората в университета, родителите ми, общо взето всеки, който познавах, изкарваше в пъти повече от мене. Въпреки че се чувствах добре и си прекарвах страхотно, докато живеехме в редута, това ме депресираше. Тази цялата история, години по-късно, според мен подтикна това да направя истинска промяна. И е много хубаво да имаме такива истории, защото когато вече постигнем мечтите си, когато се качим така по стъпалата на успеха и се обърнем назаде, виждаме откъде сме тръгнали. И виждаме, че дори без пари, нещата не са толкова зле. И без значение какви пари изкарвате, без значение в какво положение точно се намирате. Знайте, аз съм го преживял от личния си опит, че тези периоди могат да направят най-голямата промяна в живота ви. Те могат да бъдат това, което ще ви накара да си кажете: писна ми да живея по този начин. Целта на това видео не е да се оплаквам, че съм живял с 400 лева. Напротив, това бяха най-хубавите ми години. Въпросът е, че ако сте в подобна ситуация или каквато и да е, в която не се чувствате добре, да знаете, че може да излезете и че това ще ви послужи за гориво. А и си представям колко ще е готино, когато успея, когато стана по-богат, да се сета за тези моменти. И да си кажа: клея откъде тръгнах, баси.